my heart away. And I know all the games you play. Baby, so play them too. Oh, but I need some time off of that emotion. Some time to pick my heart up off the floor. Oh, baby, when love comes down with all the emotion. The need someone to hold me, but I'm showing you the door. Cause I got a hand for it. Владо Михайлов ни е на гости. Как беше? Страшен дует. Добро утро. Добро утро. Ами беше много зареждащо. Беше много зареждащо. Цялата вечер с смях, за съжаление с малко сълзи, но децата дадоха всичко от себе си и ние. И вие също. Така. Да. Как го усети като емоция на сцената? Какво да пееш с толкова мъничък сладък партньор като твоя снощи? Ами Крис или Кики, както му казват много хора, той е много зрял. Той е много отдаден. Само изглежда малък, казваш. Талантлив. Той е наистина много малък. Той направо не знам, даже не знам дали изглежда и на 6, но той както ме поправя на 6,5. Има значение. Но той ми задаваше и в репетициите въпроси, такива много конструктивни, за да си подреди цялата картинка. В смисъл абсолютен професионалист. Значи това за шоуто с нощи като две капки вода за всяко дете в партньорство с УНИЦЕФ. Сигурна съм, че сте събрали много средства с усилията и емоцията си на сцената. Даже по-късно днес чакаме и конкретните данни да ги видим. Тая вечер обаче започва сезона на другите капки. Точно така. Големите капки. Да. Предният сезон го спечели ти, нали така беше? Да. Сега влизаш в нова роля. Сега влизам в нова роля, приех поканата да бъда, как да го нарека това нещо, сега ментор по имитации или треньор по актьорско майсторство, нямам представа. Да се хване най-специфичното и да се... Да, да. И какво да стане с най-специфичното? Какво да се случи да с най-специфичното? Ами ще видим, всеки един от участниците в този сезон е доста различен и са много интересни като подбор. И очаквам наистина страхотно шоу. Казват и големи изненади. Казват ли се вече или още не? Не можем да ги кажем. До вечера ще, е в 20 часа ще разберем кои са. Един по един. Много е неприятно. Да. Така ти ги знаеш всички. Знам, защото вече си работил с тях за първия лайв. Така че си наясно. Добре, повече обаче... музика или повече актьорство? Нали винаги горе-долу имаме такъв... Да. Ами... Дори не мога да кажа, всъщност, като се замисля. Но, разбира се, четирима мъже, четирима жени, популярни, прекрасни личности хора. Ще имаш ли много работа? Че не. Мисля, че те ще имат много работа. Ако си спомням добре, минали сезон. Очаквам наистина те да се хвърлят на 100, а пък аз просто да се шегувам с тях и с задачите им. Така че ще ги... Ти два пъти трябва да покажеш всъщност. Първо да им покажеш кое е характерното, в случай, че не са го забелязали. И второ, как да го направят като свое, като тяхно, органично. Случайно нещо. Ами, абсолютно. Или нямат нужда от толкова. Не, наистина, страничният поглед е много, много важно нещо. Винаги смятам при такъв вид задачи, защото ти дори да прекараш през себе си по най-органичния начин един образ и да си много талантлив, никога не можеш да се погледнеш отстрани и това е важно. Голямо ли е напрежението? А в смисъл, че... Вчера беше огромно напрежението, между другото, защото това е огромна организация и с всички деца и всички родители, и те бяха и деца от балет и въобще беше нещо страшно в студиото. Но подреден хаос и се случи наистина добре. А иначе, мисля, че всичко си върви много, така, много по план. Напрежението е голямо за всеки един участник, според мен. Защото когато човек разбира наистина, че такова шоу не е шега, нали, цирка не е шега, театъра не е шега, комедията не е лесна и не е шега. Напротив, много е трудна. Много даже. Е трудна. Комедията е една от най-трудните неща. На тебе ще ти е по-лесно, струва ми се, в този сезон, защото бил си на сцената и знаеш от другата страна как са нещата и сега така като ментор
сигурно ще бъде по-лесно. Така, ще ми е лесно, ще ми е приятно. Такъв тип работа ме зарежда и просто се надявам наистина нашите участници да се хвърлят така, както аз го направих минало. На добър час на капките, успех, да им върви по вода. Благодаря. До вечера ще гледаме 12-ти сезон с истинско постижение. В 20 часа в ефира на Нова, така че ще ни бъде интересно и приятно. А на вас, всички заети с шоуто, наистина успех. Много, много благодаря. Аз искам да използвам само случая да ви поканя и на премиера, на премиерния ни уикенд, mm-hmm, на Защото обичам лошото време, нашия филм, който ще стартира на 5 април в кината, премиерния ни уикенд, така че ще чакаме специално, за да ни разкажеш за филма. Абсолютно, да ни разкажеш, да, защо обичаш лошото време. Благодаря на Владо Михайлов, стискаме палци и до нови срещи.